Здравейте, мили хора! Пряко включване. Правя специален поздрав за вас за тази нова година. Да сте успешни, живи и здрави. Знаете ли, ще ви спея една песен на оркестър Озана. Дали я помните? 100 мерцедеса да има, 100 години да ги карам, 100 мъже да искат моята ръка. 100 мерцедеса да има, 100 години да ги карам, 100 мъже да искат моята ръка. Това беше за вас.